Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес в София пристигна Лаура Кьовеши, новоизбраната ръководителка на Европейската прокуратура. Сега румънката ще има съвсем друг прием от българските власти. Ако си помните, предишния път тя не беше приета нито от Гешев, нито от член на правителството Борисов 3, но сега атмосферата в София е съвсем друга. Продължават протестите, впрочем виждате, с искане за оставка на Гешев. В парламента отново, новия парламент, ще бъде поставен въпроса за закриването на спецправосъдието в България. Ако трябва да обобщим това, което става буквално в тези седмици, адвокат Георгиев, какъв ще бъде ефектът от коктейла Магнитски-Кьовеши? Защото не случайно Кьовеши избра за първа страна на своето посещение в Европа най-корумпираната държава България. Какъв ще бъде ефектът от коктейла? Очакванията на българското общество са много високи, що се отнася до европейският главен прокурор Лаура Кьовеши, тъй като вече за всички стана ясно, че сериозна част от българската корупция бива захранвана с откраднати европейски средства. Това точно попада в полето на действие на Европейската прокурорска служба. Още повече, че нашите американски партньори вече изпревариха, можем да кажем, европейските ни съюзници с публикуването на лицата, санкционирани по закона Магнитски и други правила, типични за американското законодателство. Така че може би сега е ред и на Европейската прокурорска служба да се занимае малко по-обстойно тъкмо с България, която оказва се е единствената страна толкова тежко засегната от мерки по закона Магнитски и също така страната, която не е истински в състояние да попълни квотата си с европейски делегирани прокурори, които пък на своя ред да разследват престъпления, свързани с европейски средства и транзакции с данък ДДС. Ще говоря много подробно с адвокат Емил Георгиев буквално след минути. Емил Георгиев от инициативата Правосъдие за всеки. Инициативата, която беше в основата заедно с Боец на вчерашните и днешни протести пред Съдебната палата. Иначе ще разкажете и това, адвокат Георгиев. Кьовеши само ви помаха на излизане от Министерството на правосъдието, където се срещна с правосъдния министър. Новата звезда на Борисов и ГЕРБ Даниел Митов днес с лека ръка пренебрегна разкритията на служебния кабинет за няколко десетки милиарда лева повсеместни кражби и каза Митов, че това не било кой знае какво. Същевременно ГЕРБ и ДПС бранят властта си и саботират държавата. Българската банка за развитие не се подчинява, знаете, на министъра си и не предоставя досиетата на скандалните кредити, свързаните с Пеевски и Вълка кредити. Вечният шеф на правителствена болница, доктор Спасов, не я напуска, въпреки международния скандал с престъпни трансплантации за източване на ресурса от здравната каса. Видяхте кадрите преди малко. Явно близкия до ДПС и ГЕРБ Кушлуков не напуска БНТ, въпреки светването му по санкциите Магнитски, въпреки че бивши служители на обществената телевизия искат неговата оставка. В статия на Financial Times редакторът за Европа Бен Хол поставя ето това показателно заглавие. Българският силен човек губи контрола и се бори за политическото си оживяване на изборите, докато Съединените щати атакуват корупцията в България. Надпреварата с времето ли е тактиката на бившите управляващи, господин Зеленогорски? Какво правят крайна сметка в тези спечелени няколко дни ето в правителствена болница, в банката за развитие? Надяват се този капитал да го използват в изборите ли? Имате ли отговор? Според мен това е идея за повече време, за да се замитат следите. Но вероятно има и такива, които си вярват, че е възможно ГЕРБ отново да се върне на власт. Естествено, това няма да стане. И малко са като във филма на всеки километър. Борят се до последна капка кръв, само че от това няма никакъв смисъл, защото така или иначе са направени толкова нарушения, бих казал и сериозни престъпления, които няма как да бъдат скрити и заметени. Мой гост е Найден Зеленогорски, който отново ръководи листа на Демократична България в Плевен. И ще обясните защо не успяхте миналия път. Едно от обяснението, което не е известно на широката публика, е, че по средата на кампанията ви споходи COVID.
От политиката към медиите преминавам с цитат на пиар експерта Любомир Аламанов, който с голяма доза ирония коментира предизборния лозунг на ГЕРБ. Ред в хаоса. Той пише, след признанието на Дани Митов, че на мястото на старите корупционни схеми се слагат нови, сега идва признанието, че след 12 години на власт ГЕРБ са оставили хаос след себе си. Достойно признание. Текстът може да бъде тълкуван като да сложим ред в хаоса, който създадохме, но може и да означава слагайте си ред в хаоса, който ви оставихме. Или ще ви подслушваме, за да видим кой не иска ред. Или ще си раздаваме милиарди, за да има ред. А иначе, днес пред обществената телевизия БНТ отново имаше протест с искане оставката на директора и Емил Кошлуков, който, знаете, казах и вчера ви показах, излиза като свързано на второ ниво лице с Пеевски и това го поставя в радара на санкциите Магницки. Но всъщност Кошлуков е само символ на отровената българска медийна среда след 12 години управление на ГЕРБ и на ДПС. Не случайно Репортери без граници настояват българските власти да проверят как Пеевски е гарантирал медиен комфорт, но и силен дискомфорт, или казано разговорно колега Бакалов, медиите на Пеевски осигуряваха бухалка. То, как може да се излезе от този коктейл от слугинаж и бухалка? Аз мисля, че Пеевски вече е в такова положение, че няма много варианти да лавира. Той прехвърля на трети лица, на подставени в своите фирми, не само медийни. Но това е началото на края. Няма на къде да мърда. Самите, за негов комфорт, самите му медии ще се обърнат срещу до вчерашния господар Борисов, който крепяха години наред. Ще говорим с Иван Бакалов за този коктейл от слугинаж и отрицателен подбор. Години наред вършен в журналистическата среда. Мой гост е Иван Бакалов, главен редактор на независимия електронен вестник. Впрочем, Слави Трифонов също посочи във Фейсбук как овладяните медии предпочитат да не говорят за корупцията и кражбите, буквално извиращи в последните дни, а например да се свръхконцентрират върху едно пенсиониране. От световните теми следим, разбира се, посещението на американския президент Джо Байден в Европа. Америка се завръща основното му послание, което вече се усети в България с удара върху корупционния модел Борисов-Пеевски. Затова е особено интересно какво ще каже Байден на Путин, с когото ще се видят в Женева. Путин, когото Байден вече сравни с убиец, каза той е убиец. Какво ще говорят за корупцията в Русия? Има какво да му каже Байден на Путин, защото Путин разчиства всякаква опозиция и се превръща окончателно в диктатор. Вчера съд в Москва обяви фонда за разследване на корупцията на Навални за екстремистка организация и всеки, който е свързан с фонда, не може да се яви на изборите през есента за парламент в Русия. Прехвърляме се във Франция, която е държава, страна, опиянена от връщането към нормалния живот от вчера с отварянето на заведенията, басейните, театрите и в очакване на силен туристически сезон и рестарт на икономиката. Но в обществения и политическия живот, ето виждате, има важен въпрос, на който медиите търсят отговор. Дали този шамар, който един крайно десен активист руе листодари на президента Макрон по време на обиколката му и страната, е обикновен инцидент? Или показва напрежението във френското общество, което бликна, спомнете си, от жълтите жилетки, но пандемията задълбочи. Затова ще говоря пряко от Париж с Любомир Роглев. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от слънчевия Брюж. С специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис чужбина. Да кажа, че България през нощта в северните райони отново ще прегърми и превали краткотрайно. Утре ще бъде слънчево преди обяд, но след това над много райони на страната ще има купесто дъждовна облачност и краткотрайно ще превали, придружено с гръмотевици. Остават условията за градушките. Максималните температури утре ще бъдат между 22 и 27 градуса. Ето за секунди и какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info.